В следващите минути в емисия България ще коментираме колко бързо и колко ефективно работи българският законодателен орган парламентът, но за да визуализираме и да имате представа за какво имам предвид, в периода между 2010 и 2015 година депутатите са приемали средно по един законопроект на ден. Общо внесените нови закони за тези години са 1628. Повече от половината от тях са отхвърлени от депутатите, над четвърт изобщо не са обсъждани. Най-много законодателни промени има в сферата на правосъдието, сигурността и обществения ред, а най-малко в областта на културата и държавното управление. Тези данни са на Сдружение Център за законодателни оценки и законодателни инициативи и Българска стопанска камара. Какви изводи трябва да си направим за работата на парламента през тези 6 години? Ще коментираме с един от авторите на този анализ. Това е именно Николай Димитров, който ни е на гости в България. Защо решихте да направите този анализ? Какво ви насочи? Здравейте на вас и на вашите зрители. Първо, по отношение на самия анализ, решихме да направим този анализ, за да покажем какво е състоянието на българското законотворчество през последните 6 години. А то, видно от данните, които и вие изнесохте, и вие казахте, съответно цитирахте от нашия доклад, не е особено положително. За какво става въпрос? Българският законодател е приемал посредно един закон на ден, на работен ден, на негов работен ден, което са около 132 на година. Защото депутатите, знаете, имат около 130 работни дни през годината. Отделно от това, внесени 1628 проекта. За сравнение, в Великобритания за последните 215 години се води публичен регистър на приетите законопроекти. Там за последните 215 години са приети над 4400 закона. В България са приети само за 6 години около 780, да речем. Половината от 1628. И другата половина са отхвърлени. Другата половина така или не стигат до разглеждане въобще, или са отхвърлени, или са или просто залежават. Ето тук виждаме на тази. Добре, извода, който може да си направим, че българският парламент е доста по-активен от парламентите на Великобритания за последните години. Това е един извод, който може да се направи. Един от многото изводи. Не бих могъл това да кажа. Това какво означава? Тези данни говорят по-скоро за един законодателен брак. Какво значи това? Означава, че законодателството в България се прави, някой решава да внесе нещо, ето така, без да има обективна необходимост от това, внася го и изведнъж парламента се оказва или затрупан с излишни по своята същина законопроекти, които така или не стигат до разглеждане, или биват отхвърлени на някои от стадиите, или разглежда законопроекти, които са внесени от определени членове на мнозинството или Министерския съвет. Почти е невъзможно да бъде отхвърлена законодателна инициатива на Министерския съвет в българските парламенти. Това е изключително рядък случай. За последните 6 години го е имало, може би, около 3 пъти или 4. И той е в страницата на доклада, който може да бъде намерен на нашата интернет страница. Добре, това означава, че от друга страна, тук говорим и за качество, т.е. един капацитет, който 50% от всички тези предложения остават някъде, т.е. не стигат до нищо. Това означава, че един огромен капацитет от енергия се губи някъде. Време, енергия, пари. Ресурс, точно ресурс, така. Във всякакъв вид. Във човешки, всякакъв вид, точно всякакъв. Така. Загубата на този ресурс аз мога да оправдая, може би, не да оправдая, по-скоро да обясня с нарастващия брой на решения и декларации, които Народното събрание приема. Тоест на нарастващия брой на документи и актове, които то приема извън законодателната си програма. Знаете, че дейността на Народното събрание е разделена на две, най-общо казано. Едната част е законодателната дейност, т.е. приемането на закони и отхвърлянето, а другата част са на дейност, чисто политически насочена дейност. Това са решения, обращения, декларации и така нататък. Мога да обясня една такава загуба на законодателен ресурс с може би нарастващия дял на тези решения, декларации и други
подобни от политически характер. Но това не оправдава нито една от политическите сили, които абсолютно през последните 6 години изменят хаотично и несистемно цялото законодателство. Говорим за наистина липса на системен подход, на приемственост, ако щете, на преуреждане на закони, които принципно са работили добре до момента, в който са били преуредени. А какво забелязвате? Работа на парче, промени според момента, според това, кой е на власт? И това забелязваме, да. И това забелязваме, особено пък работата на парче и промени според това какъв е момента и каква е настоящата ситуация в България. Забелязваме и доста така засилена тенденция да се изменят закони с преходни или заключителни разпоредби на други закони, което не отчита спецификата на изменяните закони. Забелязваме, че през последните години се засилва и тенденцията да се преуреждат дадена група отношения, които принципно са били уреждани добре, както казах преди. Пример мога да дам с закона за енергетиката. Там има няколко разпоредби, при които, например, приета е разпоредбата 2010 година в началото, изменена е 2010 година в средата и същата тази разпоредба е отменена в края на 2010 година. Добре, какво налага толкова много ефективна работа? Това може да заключим. Пилена на енергия, това ли показва? Според мен и според нашия анализ и цифрите, които сме извадили от публичните регистри, да. Добре, дълготрайните ефекти от тази неефективност, доколкото разбирам, вие такова нещо сте установили на парламента, да. Какви са? Дълготрайните ефекти могат да бъдат, както каза вчера господин Данев на пресконференцията, могат да бъдат и от чисто икономическо естество. Какво значи това? Нестабилната законодателна уредба винаги води до нестабилни отношения в обществото. Нестабилните отношения никога не са предпоставка за по-добри инвестиции или за повече инвестиции, за откриването на повече работни места. Доверие за инвестиции. И за доверие, точно така. И оттам нататък, когато имате нестабилна нормативна база, се губи доверието на инвеститорите в българската икономика. Защото няма инвеститор, който да е готов да заложи част от своя ресурс, за да може да дойде да инвестира в страна, чиято нормативна база е до толкова изменчива, че не знае какво ще се случи утре. Няма и предвидимост. Аз се предеснявам и от извод четвърти, и от извод седми, които разглеждаме тук зад нас. Липсата на систематичност, което показва наистина, че няма приемственост политическа. Имаме политическа конюнктура на силния днес. Някакви желания, стратегии, визии, които са само за тук и сега, докато ние сме силни. И в същото време законодателството остава разбираемо най-вече за юристите и специалистите в областта. Повярвайте, даже и за нас юристите от време на време се оказва, че законодателството не е това, което мислим, че е. Защото не случайно в анализа сме включили и тълкователната практика на върховните съдилища и Конституционния съд като цяло. Разберете, през последните 6 години има огромен ръст на тълкователните решения на върховните съдилища и на Конституционния съд. Защо? Защото адресатите на тези закони не могат да се ориентират как точно да ги прилагат. И върховните съдилища се виждат принудени да тълкуват закона и да дават указания по прилагането на закона. Продължава ли тази практика един закон да се прикрива с друг в някои части и да има сблъсък между определени... Това си е стар проблем. Това е неизбежно, сякаш гледайки тези данни и сравнявайки уредбата, която отделните закони имат. Но проблема не е в това преуреждане и в това уреждане, застъпване в предмета. Проблема е в това, че не се спазват законите по изготвянето на тези актове. Има закон за нормативните актове. Има конституция, която урежда почти детайлно какво трябва да се случи с един закон. Другото, което прави впечатление, доста силно впечатление при това, е, че се заобикаля уредбата относно Националния съвет за тристранно сътрудничество. Защото депутати внасят законопроекти, които принципно би трябвало да бъдат разгледани от този Национален съвет за тристранно сътрудничество
и по този начин заобикалят разпоредбите на Кодекса на труда. Защото принципа е, че всеки един законопроект, който се отнася до социалната сфера, осигуровки и така нататък, трябва да мине през предварителното одобрение на този съвет. Добре, това означава, че всъщност не се спазват процедурите и изискванията за внасянето на един закон, за негото обсъждане, въобще така, както трябва да бъде. Точно така. Кой позволява това и защо? Самия парламент ли? Не само самия парламент. Това е доста многостранен процес, ако бих могъл така да се изразя. Знаете, за да бъде внесен един закон, той трябва да изхожда от едно от двете лица, които имат право на това. Това са Министерски съвет и народен представител или група народни представители. Никой друг не може да внася законопроекти. Самите закони подлежат на контрол относно тяхната конституционност пред Конституционния съд. А е ограничен броя на хората, които могат да искат обявяването им за противоконституционно. Искаме си за финал също така да наблегнем и на извод 9, който е оценката за въздействие. Може ли повече да разкажете? Оценката за въздействието е едно изискване по закона за нормативните актове, което въвежда едно задължение за вносителя от изпълнителната власт да обоснове защо е необходимо и върху какви обществени отношения ще влияе този проект на закон, както и какво ще е финансовото въздействие на този закон. Тоест, дали ще създаде задължения за държавата, какви права и задължения създава за неговите адресати и така нататък. Много рядко сме виждали оценка на въздействието, направена така, както трябва проектите за български закони. Благодаря ви, Николай Димитров, с анализ за големия брак в работата на българския парламент. Вашият анализ ще стигне до парламента. Очакваме пък да видим реакциите там. Следим, наистина ще отразим